Комисията по екология в Столичният общински съвет не одобри предложените нови мерки за разделно събиране на отпадъци в София. Докладът ще се гледа и на заседанието на Столичният общински съвет в четвъртък. Повече за мерките на Продължаваме промяната и Демократична България спаси София за разделното събиране на Букулка ще разберем сега от общинският съветник Симеон Ставрев, който е при мен в студиото. Здравейте! Здравейте! Кажете ни сега, каква е вашата идея, това, което на първо време се чува, повече контейнери, кофи за разделно събиране, но каква точно е идеята? Да, какво предлагате? Това е изключително важна мярка. Давам конкретни числа. 92 000 метални контейнери има в града. Те са за смесен битов отпадък. Сивите кофи. Сивите кофи. Всяка от тях ни струва по 750 лева на година или, забележете, 160 милиона лева, за да може отпадъка от тези контейнери да отиде за изгаряне или за депониране. Което... Село Ян. Там ли отива? Там, там се депонира вече малко, но като цяло е важно въобще да не си изгаряме отпадъка, да го депонираме. От друга страна, цветните контейнери, тези, които са зад вас, тези, които са за разделно събиране на опаковките, са едва 7000, т.е. 13 пъти по-малко са цветните контейнери от металните контейнери. Нашето предложение е да увеличим почти 4 пъти броя на цветните контейнери, защото самия вие ми споделихте, че нямате в близост такъв контейнер. Нормално е всеки човек да има в близост цветен контейнер, освен и метален контейнер, за да може да се изхвърли разделно отпадъка. Ако ние направим 4 пъти повече, най-грубо казано, ще... Колко кофи са това? Ще увеличим от 7 на около 27 000 цветни контейнера, което по мои сметки ще ни спести и 35 милиона лева, което, позволете ми да кажа, но 35 милиона лева на фона на 160 милиона лева бюджет за тези контейнери е доста и с тези пари може да направим много други неща в града. Добре, до тук съм съгласен с вас, обаче как ще накараме хората да хвърлят буклука си в тези цветни контейнери, защото и сега аз нямам наблизо такива контейнери, но ако като мина покрай тях, те не са пълни, което означава, че може би не се използват. Не се използват, защото са малко или защото хората нямат култура за рециклиране. Първо, защото са малко. Това е основната причина. Те са няколко, нали? Защо са малко? Защото основните играчи в този бизнес, Титан, Домощиев и Вълка, те печелят от това нещо. Ако ние вкараме още 20 000 контейнера, те ще изгубят едни 35 милиона лева на година. Другия момент е, че когато вие нямате отделен контейнер, естествено, че ще си изхвърлите отпадъците в най-близкия метален. Те и хората и вкъщи нямат контейнерчета за отделно събиране. Една част, така не мога да визирам всички, има хора, които имат така добра екологична култура. Това е по-малкият проблем. Другото нещо, което ние предлагаме, също да уеднаквим системата в момента на контейнерите, цветните, защото в 16 от 24 района, т.е. в 2/3 от районите на града, има само по два цветни контейнера. В един е стъклото, в другия е всичко друго. Искаме да ги направим еднакви за целия град, за да не се объркват хора. Това е изключително важно и по друга причина, защото двуцветната система, т.е. тя е в 2/3 от града, връща 40% от събраните отпадъци към завода ни за Букук. Значи, представете си, ние те се ангажират да събират разделно отпадъците в тези контейнери, но 40% от това, което са го събрали, всъщност го връщат като една нормално сметосъбираща фирма на завода за Букук и отгоре на всичко им плащаме за това нещо. В трицветната система количеството отпадък, който връщат като опаковки, е само 10%, не е 40%. Затова уеднаквяването на системата е изключително важно. Казвате трицветна, зад гърба си мое и ваше, виждаме зелено и жълто. Кой ще е третия цвят, който трябва да добавим? Синьо, зелено и жълто. В идеята да се разделят в синьото да бъдат хартията и кашоните, а в жълтото да бъдат метала и пластмаса, нали, както би трябвало да бъде. А в зеленото стъклото. Да. Друг важен момент е това, че ние искаме да с предложението в Общински съвет, което в момента групите на ГЕРБ и на БСП блокират и предполагам, че ще го блокират и на заседанието на СОСЕ, да се увеличат размерите на отворите, най-малкото за синия контейнер, където се изхвърлят хартиите. Защо? Защото всеки от нас е свидетел как пред сините контейнери, пък и пред другите контейнери се изхвърлят постоянно кашони от какви ли не уреди, опаковки. Телевизори големи. Да. Идеята е тези опаковки, кашони, хартии все пак да попадат на място, където трябва да бъдат, а то в контейнера, защото така първо те още няма да бъдат препращани към завода за Букук и съответно този разход ще си го спестим.
Кажете ми обаче как си обяснявате критиката на ГЕРБ, че не, по принцип подкрепят промяната, но не са проведени дебати, както и срещи с рециклиращите фирми. Имаше ли такива дебати? Това, което ми разказахте, беше ли разказано и на вашите колеги? Значи, разговори с сметосъбиращите фирми са водени постоянно и то от заместникмета на София по екология, нали? Договорите са сключени с тях, те имат ежеседмична комуникация по различни поводи, включително и контрола върху това, те как се изпълняват задълженията, защото факт е, че ние за цветните контейнери не плащаме нищо, а за металните контейнери плащаме много, но ние трябва да контролираме как се събират фирмите цветните контейнери. А как не плащаме нищо? Нали трябва някой да дойде да вземе тези контейнери, да ги закара до там, където ще бъдат депонирани? Схемата при тях е, че големите бутилиращи компании и всеки други, който, всяка друга фирма, която опакова продукт, плаща продуктова такса на тези три големи фирми, които оперират в случая и в София. А пък тези три фирми са задължени да оползотворяват тези отпадъци, т.е. да ги събират от цветните контейнери и да ги правят отново на някаква суровина. Затова София не им плаща нищо. Отделно, когато те съберат отпадъка, те го използват за суровина. Искам да кажа така, че е мит, че отпадъците, т.е. опаковките, които са суровина, не се рециклират. Много хора казват, те ги хвърлят в един камион и той заминава някъде. Това абсолютно искам да кажа, че не е състоятелно. Аз съм бил в един от големите заводи и съм виждал какво се случва. Разделя се всичко, разделят се шишета, разделят се пликчета, разделят се хартии, разделят се различни видове стъкло, които се натрошават на много малка фракция. Тоест, това нещо със сигурност работи. Сега го прави между другото и нашия завод за отпадъци, но това не е модерен начин да се управляваш отпадъците. Защо ГЕРБ и БСП не искат в София да разделяме при източника, т.е. при нас, при хората, при гражданите, а трябва целият този боклук да се събира, да плащаме на фирмите, да го закарват до завода за боклук, там едва да се разделя. Аз затова ви питах и за културата на потребителите, защото хората наистина си казват, ама аз изхвърлям разделно боклуците, минава сметопочистващата кола и ги събира на едно място. Жълтия, зеления, синият контейнер и накрая те пак отиват на едно и също място. Каква полза, че събирам аз разделно? Те отидат в заводите на тези фирми и те си ги разделят по много адекватен начин, защото те нямат интерес да ни просто разделят. Ги пренася колата, за така ли да го обясним за тях хората? Това наистина е суровина. Имам снимки на телефона как те правят едни огромни камари от шишета или от друго нещо като суровина, което буквално в последствие го продават. Фирмите, които би трябвало да ги събират, според мен тяхната кампания не е добра. Ние искаме с нашото предложение, което сме вкарали в Общински съвет, ние да водим кампанията, за да може да правим според нас по по-различен и по-правилен начин, за да помогнем на гражданите да се ориентират, че, например, кутията от мазната пица не се изхвърля в синия контейнер, защото някои от фирмите нямат възможност да извлекат мазнотията от кутията. Друго нещо, което трябва да обясним, може би, на гражданите, че ние имаме завод за отпадъците. Дадохме преди два мандата на госпожа Фандъкова 300 милиона лева за него. До началото на мандата на господин Терзиев като кмет, този завод практически не работеше. 80% от боклуците, от тези 400 000 тона на година от металните контейнери, представите се за какво огромно количество отпадъци говорим, стигаше до завода, 80% се депонираше буквално до завода. Тоест ние си заривахме отпадъците, въпреки че сме дали толкова много пари за завод за боклук, който трябва да ги раздели. Нали една част се правеше на това гориво RDF? Точно така. Ами не се правеше. Защо? Защото той не работеше. За да може тези 360 милиона тона, 360 хиляди тона да бъдат разделени, те практически трябва да се изсушат, да бъде изваден метала от тях, водата, органичния отпадък, да се изсуши. То става за гориво за изгаряне в циментов завод или в ТЕС. Нали? Първо е погрешно да си горим отпадъците, защото ги дишаме, но на второ място те бяха оставили линиите на този завод в плачевно състояние и не можеше да бъде изсушаван боклука и не можеше да бъде разделен алуминиев. Съответно циментовия завод или теца те не ги искаха, защото не могат да ги изгорят, понеже алуминия, например, не може да се изгори и водата съответно не може да се изгори. Сега новия шеф на завода за боклук си направи труда най-после да пусне линия, която да разделя бутилки. Буквално всичките пластмасови бутилки, които са за вода, напитки и така нататък. Това са 5 бутилки и най-после този един от най-ценните ресурси може да бъде разделен в завода за бутилки. Имаме буквално 2 минутки до края на разговора. Продължаваме темата и с Лорета Радева, която от ГЕРБ СДС ще бъде при нас. Но кажете ни какво очаквате утре да се случи и ако бъде стопиран този процес, знак за какво ще бъде? Ами аз съм силно притеснен, защото
тази съпротива, поне това, което видях от групите на ГЕРБ и на БСП и на така наречени отцепници от Възраждане, които никой не знае какви са, някакви анонимни хора, които не знам кой седи за тях вече. Има спекулации, че за тях седи Красио Черния и други тайнствени личности. Подозирам, че този доклад ще бъде спрян на Общинския съвет и съответно заместник метицата по екология ще трябва да сключи договорите, защото тези договори за цвете контейнери са изтекли, ще трябва тя да сключи нови договори, понеже са изтекли, на старите условия, т.е. на условия, които са доста занижени и съответно ние да бъдем принудени да си изхвърляме като граждани буклук пак в металния контейнер, а не в цветния, каквато е идеята. Нали? Моя ангажимент като общински съветник е да защитавам интереса на гражданите. Интереса на гражданите е не да си изхвърлят буклука, който да бъде зариван в поредното сметище или изгарян в теца и да го диша това нещо. Аз трябва да защитавам интереса на гражданите, те да имат контейнер, който да си изхвърлят разделно отпадъка, дори контейнер за органичен отпадък и съответно това нещо да бъде рециклирано. Разбрах ви, да. Сега ще чуем и Лорита Радева, все пак и тяхната гледна точка.